Варненският икономически университет отново беше домакин на съвета на ректорите на висшите училища у нас. Представители на държавни и частни университети обсъдиха промени в модела на финансиране на висшето образование и предложения за привличане на студенти от страни извън Европейския съюз. Промените са необходими, тъй като сега действащите модели вече са устарели и водят до диспропорции при финансирането на различните специалности. Около това становище се обединиха участващите в съвета. По данни на рейтинговата система във висшето образование, все повече млади хора избират да останат в България, а чуждите студенти у нас са 8%. По този показател България е на едно от първите места в Европа, а Варна като студентски център има своя принос за това. Радостни сме, че висшето образование отново е на фокус. Мога само да се радвам, че Варна е отново домакин на такъв висок форум. Основен проблем, поставен от ректорите, беше търсенето на справедлива формула за разпределение на средствата. Знаете, че един модел, ефективен модел, е резултат от дълги стратегически усилия, така че днес ще поставим началото и се надявам до края на лятото да имаме по-избистрена гледна точка. Промяна в модела на финансиране, включително чрез издръжката на студентите, включително чрез повишаване на коефициентите по определени професионални направления, така че да има по-голяма възможност и по-скоро по-висока издръжка за студентите в определени професионални направления, които досега бяха недофинансирани по този начин. За нас е изключително важно да можем да направим един адекватен модел за финансиране на висшите училища в България, защото публично известно е, че след изменението на закона за висше образование е предвидено от следващата година издръжката на висшето образование да бъде 0,9%, но с оглед това ефективно и рентабилно разходване на тези средства, на нас ни е нужен нов модел на финансиране на висшите училища. Още една много важна тема за нас е отварянето на България като образователна дестинация, не само привличаща чуждестранни студенти, но и изнасяща висше образование. Възможностите са да има национална програма по този въпрос, а също да се развие рекламата и присъствието на българското висше образование в световното образователно пространство. За да се избегне забавянето на приема на кандидат студенти от трети страни, различните институции трябва да обмислят как да улеснят процедурата по кандидатстване, която в момента се бави поради дългия период на издаване на визи и признаване на дипломите за средно образование. Ректорите подчертаха още, че е задължително държавата да подпомага финансово научно-изследователската дейност и проектите, включително и за частните висши училища. Служебното образователно министерство смята да предложи и програма за обновяване на сградния фонд на университетите, подобна на тази, по която започнаха ремонти на общежитията. По време на срещата ректорите напомниха, че българските преподаватели и учени надхвърлят възможностите, които средата им дава, затова навременната й промяна е особено важна.